Какъв? Здравейте хора, ние сме Fire Gaming и това е вторият нормален клип за днес. Аз съм Fire Gaming TV. Да. Беги да обърках. Опа, чакайте, объркахме страните. Аз съм Fire Gaming TV, това е Fire Gaming BG. Да. И днес ще снимаме на Survival Games. Ще има към 3 игри само. Да няма са много. И аз викам да започваме. Това е хелпа. И тук е жил сървър. Влизам. Аз влязнах. Не си взех кит, нищо карай. Имам ендърперло, дървен меч. Железен нагръдник. Още един железен нагръдник. Дай ми един железен нагръдник. Аз да бягам, защото тук има много хора. Какво? Да бягаме, защото тук има много хора. Да. Чакай, ма. Я се изчекаля, тук някой те следва, ще го изчекаля. Не бе, това съм аз. Дъно меч! Бати лагавия сървър. Как бяга. Така е. Ендърпел ли ползваш? Да беше хвърлил точно при него това ендърпел. При нея, това е тя. Най-пишата. Та си фърли таковата. Та си фърли меча. Къде? Тука. Аз за къде има меч? Фърли си го меча. Що? Да не го вземем. А той фърли ли са? Да, фърли са. Много тъпи хора им ще игра. Къде си? Ходя. Бъгнах се, брат, бъгнах се. Паднах се, брат. Емералд. Емералдите в... Аз трябва да стоя тук на едно място. Някой трябва да има излъкни. Не те знам ковач, къде си? Това от тук не мога да си излъкна. Верно ли? Да. Рип игра. Да се самоубивам ли? Така. Неща ми се... Къде си се забил? Там, където съм. Тук има път. Не, тук няма. Ето, виж. Май намерих, виж. Ела тука. Ела дой това. Как? Не дей да скачаш. Как ме лора обеква тъпото? То ми бъгва и падна! Знам. Викът не е лага в сървър. Аз се фърлям да започваме една игра заедно. Това ще бъде геройски. Но брат, аз още не съм умрял. Как бе? Нека съндък падна от небето. Тук има жил сървър. Бързо, на лобито. Искам да умра. Сега ще ме телепортна. What? Ти докато дойдеш и той стана никак. Айде две по-бързо на стъпта по лобите. Чакай, ти продължаваш да си играеш, така ли? Не бе, чакам да ме убият, защото друг начин нямаш. Аз влизам тук в един да обсървам. Де бе, аз и са идвам.
Ето, виж, влиза, че съм... И аз дойдох. Не, бе. Влезнах ли? До мен. Има ли... Ще си взема кит. ПВП. Диамантен меч! Фак. Надъма меч за мен. Ева. Тъпата мишка ми лагна. Моментка. Бати, тия са тим. Единия има диамантен меч. Бягай зад гърба ти. Дерма се. Да, бе, аз почти умрях. Бати, как? Той има диамантен меч. Бъдете го трета. На колко са трябва? Убих го! Ами тук! Оле. Айде, излизаме. Ей, тук има още една игра. Идвам. Ето! Ела ти! Ей, тука. Къде? Аре, аз влезнах. Я. Мали сега, ако сме едно в едно... Тарат. 15 секунди. Абе, ти знаеш... Дойде още един човек. Да. Ние ще го размажем. Откъде се взимат китове, бе? От съндъка. Имам дърво меч. Убирай всичко, каквото намериш, убирай всичко. Всичко. Що бе? Видичка. Не почваме. Чакай да си нарежа тук, айде. Дечка ли поем? Твой диамантен меч познах ли? Не имам чита. Мале, брат, това чири си, бе. Това си чи, бе. Мале, какво брони имаш? Чакай, бе, не ме трепи. Почваме. Събахтем. Не! TNT-то не работи в този сервер. Ура! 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 Файер! Тук ли си? Дикален рейдж квит! Дикален рейдж квит! Файер, тук ли си, бе? Файер! Садфейс! Тук ли си, бе? Мама! Здрасти! При тебе съм. Тази мишка... диамантен меч! Спуснах го. Ти къде си, бе? Аз съм някъде. О, стрели!